Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Ако си спомняте, точно миналата седмица в TikTok реакция ви казах, че след един ден заминавам на море. Ами сега пък ви казвам, че след този епизод точно ще съм се върнал от морето и утрешният вече трябва да бъда с малко по-кафен и кафтен, надявам се, че по принцип изгарям и ако се върна същия направо, ще се самоубия. Няма значение, това си мои проблеми. Ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, от други ден съм нажила Facebook страницата ми. Отново започваме с стримовете за август месец, така че понеделник 16:00 очаквам ви във Facebook. А сега да започваме. На голфа от емблемата. Ей, така се почиства. Volkswagen. Das задният auto. Прозорец. Okay. Най-доброто. Hey, baby. Hey, baby, bro. Baby, знаеш ли, че ако си сложиш ръцете на коленете... Еми, слушай са. Да. Слушай са, вика. Знаеш ли, че ако си сложиш ръцете на коленете и погледнеш назад, не можеш да запазиш баланс и падаш. Я да видим. Ще го направи ли? Искаш ли да пробваш, baby? Давай, папи, ти си. И сега погледни назад към дупето. Запази баланс, не падна. Жена ми казва, че чините вкъщи трябва да ги мия аз. Ало, бебчо, аз чините ги мия. Ти ме да миеш, нали? Ами че пак, какво се обяснява, че тази мивка? Казах ти там, ще заставаш и ще миеш чини, бе. Автогол. Ще съжаляваш. Ще те съдя за агресия. Ще съжаляваш? А! Ще те съдя за... Случа се самоубиха и така. Чакай само да те хвана, ще те мина... Оооо! Детството ми! Здравей! И също така тези пародии съм ги гледал хиляди пъти и винаги са ми смешни, така че... На дивана! Колкото и да залитам, задника ти ще опитам. Оооо! Колкото да ми се блещеш, майчо ще се позаклещеш! И докато си вкапан, задно ще се поебам! Нека склея се у нас, вън къде ме переяст! С тази шашка аз планирам вкъщи да го саботирам. Ще отправя топката на хълна, що е то любов анална. Ау, замина му задника. Нямаш този миг покой! Хвана ли те, ще си мой, но защо ли спря да бяга? Майче ми се той предлага. Айде! Отсъди ме моментално и вземи ме тия нано. Нещо майка смет ли нямаш? Сам ти се ти ебаваш. Замина котарака. Тост презерватив суши, някак си ме съкруши. Нали? 2:0 за проекта, силата под интелекта. Айде. Чакай аз да те науча. Телефона. Що с читанката приключа? А, не, ще тук чете. Тук рекламата се казва. И замина рекламата. Ох, искам да гледам още такива. Ще последвам този профил, така че ако искате следващият път още, ударете тежко лайк бутона сега. Мишки ти плохове, ма. Мен ме е страх, аз това тук живе проекта, страх ме е да пускам деца да играят. Хапат ли? Ми! Ти какво мислиш? Хапат? Мишките хапят. Ти, да те отварам туалетата да видиш в нас. От дупки, таки дупки влизат вътре. Мали... Съборете срещу мишките. Как да се събор, аз ти казвам, някой път се имам едно малко братба с него спа. Едно малко братба. Братба спите мишките. Навроден бебе имам и го паза. Аз съм виждал как се бият с котките. Много големи мишки! Като котка са! Кучета какво правят тази ситуация? Кучета ги няма, кучета няма, повечето измряха кучета. Измряха! Сигурно мишките ги изяваха! Еми така като не си слагате клапи на мръсния канал. Той крокодили ще влязат. Тук съм с... Шънкарчи и съм аз. Какво е? Супер, аз съм Шарон. И имам един много важен въпрос за тебе. Чуем. Добре. Въпросът е... Ако беше момиче за един ден, какво щеше да е първото нещо, което щеше да направиш? Да изляза с теб. Ами, брат... Тръгвай си! А второто? Второто е да ти предложа да сме гаджета. Бягай! Бягай! Мале, стъпи се! Аз като цяло не съм... Ами, супер! Забравяй си и българския май! Супер. Как ти е Инстаграм? Не мога да го кажа, лично е. А, добре, съжалявам. Срам го е, хвана го срам. Еми, радвам се, брат. Поне за това.
Като гледам, не се много зарадва. That face. Бъй, брате, няма да повярваш. Купех си нов телефон. Тост пък. Я дай да го иде тост телефон. Ама внимавай, да не го изтървеш. И сега веднага е паднал. За малко. Тост пък, за кого се притесняваш? Бъй, сега майка ще му оби, за кого ти го дарах изобщо. Айде. Сестям скоро, че ще го щупиш. Нали? А, да, ще го щупа, а да съм. Бъй, брате, няма да повярваш. Купех си нов телефон. Замина. Понякога, колкото повече пазиш едно нещо, толкова повече има шанс да го щупиш или изпуснеш, или каквото и да било. Оф, много гадно са направени тия скорости на тази оставия! Ай! Вижте, предната и задница една до друга. Трябва всяка скорост да си с отделна ръчка. Никога не бих взела такава кола, честно. И каква точно би си взела? Да видим. Мечтата ми е да си взема Шкода. Оф, много гадно са направени тия скорости на тази оставия! Добре, че е руса и не знае какво кара. Как Венелин скача от тука? Ахи! От тука, дай! Ще се пребие, нали? Ай! Пичове, току-що разбрах, че когато мъж свършва, изхвърля над 50 милиона потенциални бебета. Това значи, че повече от половината свят се намира в този чорап. Добре! Много ми е интересно защо в чорапа. Вау! Моторът е кинчка, а вълигато се изнова. Я томата ли е с гляса? А, как така? Плитка. Вот. Майко мила. Е дължи вести. Браво. Той се на вот. Прекрасно наредени плочки. Влезнала сега една жена, бремена с три знаци в банката си, тегли кинти и пълно време станала един обирен и стрелби вътре, простреляли я в корема. Дошла линейка, взела я и сега доктора вече спасил такъв децата, спасил я нея. Ехе, браво на доктора. Децата и трите имат по един куршум, ама като пораснат големи, ще изпаднат, всичко е наред, няма проблеми, няма ги вадиме. И сега, минали се 5-16 години и едното момиченце отива при майка си и вика, бе, мамо, днеска стана нещо странно, какво бе, мила? Абе, вика, като пишках и изпиках един куршум. Е, спокойно, вика, успокоила се жената, вика, това от едно време ние работи ще разправям. Минало се една седмица и до другото момиче. Мамо, вика, нещо странно стана. Тя вика, знам, спокойно, изпишкава си един куршум. Да, вика, супер, бе, спокойно, ще разказвам друг път. И сега след 2-3 седмици идва едното момче. Ревета се къси там, вика, спокойно, бе, маме, знам какво е станало, изпикал си един куршум и той вика, еми, не. Е, вика, добре, де, какво има тогава, що ревеш така? Абе, реших да си направя една мала машка и застрелях кучето. Добре, това ми хареса. Хора, днес отивам да си хвана колата за споделено пътуване и виждам един приятел, който използва същия транспорт. С който сме се виждали от доста време насам и тук успяхме да си поговорим. Че ти е приятел. Сега пристигам тук на плажа в градина и срещнах моята съседка, която живее точно до мен и която работи в една арт галерия. Какъв е шанса вчера да сме се видели в София, а днес тук на плажа на къмпинг градина, когато и двамата не сме знали, че ще бъдем тук? Те висшите мозъци мислят еднакво. Какво се случва в рекламната пауза на шоуто на Слави? Казах ли да махнеш тия презервативи вместо гърди? Да! Не са ли по-естествени? Не, не са, махни ги, казах! Казах ли ти да ги махнеш? Добре, аз сме на рекламите, не искам! Казах ли ти да ги махнеш? Виж, тъй колко! Супер! Краси! Казах ли ти, баба Буна? Дай с други гърди! Питам, ето, другите са ми отзад, ето ги. Краси. Окей, разбрах. Стараха двойно по-големи. Казах ви, махнете му тия презервативи, ще излезнеш с другите гърди. Чуваш ли ми какво ти казах? Да, бе, питах само фъркалите. Нито от към гърба ги носи, ще си ги носиш отпред. Давай. Чуваш ли ми какво ти казвам? Окей. Окей, и не ги махай. Презервативите. Махнете 100% ще се спукат. Няма да питаш никого. Мен ще питаш. Добре, не аз казах на всички да си махнеш презервативите вместо гърди. Така е. Зарпай, така ли е? Слави си ядоса. Да питам по време на рекламите дали мога ги сложи. Не може никога да ги слагаш. Защо? Защо така? Защото става гадно. Ама естествено. Не е естествено, гадно е. А с ти е по-добре. Така. С тях е по-добре. Окей. И сега? Ще ми сложи. Махай се!
А, центри гърди. Баба Вуна. Ами хора, до тук ще приключвам днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете в коментарите каквото си пожелаете. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.